Каса ще плаща онколекарствата на всички болници по най-ниската цена, постигната от лечебното заведение през предходния месец. Това е записано в правилата, които са изготвени от Здравната каса. И методиката за въвеждането им е предложена на публично обсъждане. Означава ли това, че в болницата във Варна, например, която през септември успява да си достави даден медикамент на ниска цена, то на всички останали здравни заведения в страната през октомври, съответното лекарство ще ми се плати на тази цена, независимо от това за колко го получават от доставчик? Възниква и въпросът как онкологичните болници ще се справят с доставката на лекарства и ще има ли ощетени пациенти. Наталия Йорданова е в специализираната болница за онкологични заболявания в Русе с повече подробности. Наталия, здравей! Здравейте. Всъщност, да, това е един от най-сериозните въпроси. Ще останат ли пациенти без лекарства заради тази промяна, която предстои да бъде въведена с методиката, и докато все още е на обществено обсъждане, е добре да се чуят мненията на хората, които реално работят в здравния сектор. Доктор Камен Кожухаров, добър ден. Добър ден. Ако стане така, че за лекарствата, които вие ще трябва да осигурите за вашата болница, ще се плаща по-малко, само защото в Варна, например, някое лечебно заведение предходния месец е успяло да постигне по-ниска цена за дадено лекарство, ще се справите ли и финансово, и като доставки? Ами той в момента има такива ситуации, когато лекарствата са, които ни купуваме, също са над тая себестоимост, която ни плаща касата. Има опасност не толкова пациенти да останат без лекарства, ако има внос. Има опасност да не може да се поддържа горе-долу доброто заплащане на труда на персонала. Защото каквото се плаща от сметките на едно лечебно заведение към други контрагенти, ток, вода, лекарства и така нататък, всъщност накрая е за сметка на обема заплати, които се платят в РЗ-то. Другото, което е постоянното натискане на цените на лекарствата надолу, в един момент ще стане така, че България стане безинтересна за вносителките на лекарства, говоря за фирмите, защото ние сме относително малък пазар. Едно е да закараш 3 вагона лекарства в Германия за примерно близо 100 милиона души, друго е една чанта лекарства за България. Имало е случай в историята на съвременната онкология, едно лекарство беше за малигнен меланом, то е цитостатик, просто фирмата спря да го внася, имахме голям проблем, защото беше единственото лекарство за лечение на меланом. И фирмата просто каза, вие сте ни търговски безинтересни. Малък пазар, ниски цени, просто кой ще ни обърне внимание. Търговията с лекарства се е просто една търговия. Няма никаква филантропия вътре и няколко си мисля, че има някакъв сантимент за човешка живот. Не е така. Просто е търговия. Всъщност, идеята за тази промяна на фонда е да не се източва обществен ресурс, поне по този начин е формулирана. Мислите ли, че това е основен мотив и с този мотив да се въведат промени? Ами, това е просто така като лейт мотив. Не е това, нали? Просто касата наистина иска да ограничи разхода, нали, за въобще в здравеопазването. Може би те са притеснени финансово. Ако някой се съмнява, че всъщност му източват финансовия ресурс, не се прави по този начин. Има си икономическа полиция, има си прокуратура, има си съд. Ако някой те е източил, ако някой те е ограбил, водиш го на съд и го осъждаш. Не се прави с малтретиране на здравеопазването или на някоя една болница за сметка на другата, защото не ми стигат парите. А всъщност имате различен метод на финансиране, държавните и общински болници, както е вашата, нали, общинска. Означава ли това, че ще бъдете неравнопоставени и спрямо останалите лечебни заведения, които пък също работят със здравната каса, въпреки че са част? Сега, при нас чисто онкологичните лечебни заведения, да я наречем старата онкологична мрежа, диспансерите, риска от това, че ние не сме многопрофилни болници. Многопрофилната болница може да компенсира, да го наречем, финансова загуба от едната страна с по някакъв начин заработване на допълнително пътеки с други специалности. Ние нямаме други пътеки. Нашата е чиста онкология, нямаме кардиология, нямаме неврология, нямаме нефрология, нямаме другите високооборотни пътеки, като ревматоидните артрити, физиотерапията. Ние няма откъде да компенсирате един финансов ресурс. Да. И в заключение, вашето мнение за тази промяна трябва ли да бъде въведена частично, цялостно или по друг начин да се формулира? Значи, доколкото разбрах, има предложение на две политически партии,
които мислят, че са по-разумни. Трябва да има не една болница да е референтна, а примерно сегмент от болници, които са или с ниски, най-ниски цени, или са с средноритмични цени. Нещо от този род трябва да се направи. Значи в статистиката има такива методи да се намери разумното число от дадена редица, нали, числа статистически. Благодаря ви. Важното заключение е, че няма да остават пациенти без лекарства все пак, нали? Ако има внос, няма да останат, просто ще е за сметка на лечебното заведение. Благодаря на доктор Кожухаров за този разговор. Явно дискусията ще продължи, докато трае общественото обсъждане на методиката за въвеждане на промените. Дискусията продължава и в този момент, Наталия, в студиото ни заедно с председателя на Българския лекарски съюз, защото именно от Българския лекарски съюз дойде и предупреждението, че пациенти всъщност могат да останат без лечение. Има такъв риск. Колко голям е този риск? За всичко това ще си говорим с доктор Иван Маджаров. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че сте тук. Не сте единствената организация, казвам го, за да бъда изчерпателна за нашите зрители. Асоциацията на научно-изследователските фармацевтични производители в България, Българската асоциация на търговците на едро с лекарствени продукти, Българската генерична фармацевтична асоциация също предупреждават. То е едно общо отворено писмо, нали така, да, подписано. Това е веригата, която осигурява лекарствотерапията в онкологията. В включването на Наталия Йорданова, от нейния събеседник, така по-скоро научихме някакъв вид успокоение, че чак до липса на лекарства за онкоболни в нашата страна няма да стигнем до такъв момент. Вие обаче не сте сигурен и очертавате именно този риск, тази опасност. Защо смятате, че има такава опасност? Това се дължи на вроденото и благородство лекарите. В случая колегата управител на лечебното заведение, практически никога не искаме да кажем тази тежка истина. Ще ви оставим без терапия. Да, ние никога не искаме и не бихме ви оставили без терапия. Истината е обаче друга. Нито една болница, толкова са скъпи онкологичните лекарства, че никоя една болница не може да издържи повече от месец, максимум два, ако не и заплащат на реалната стойност цените на тези медикаменти. Това не е обикновена терапия, не са антибиотици или болкоуспокояващи. Става въпрос за много скъпа съвременна терапия, която в някои случаи е от порядъка на флакон от десетки хиляди или стотици хиляди лева. Защо се стигна до това решение, до тази промяна, това ново правило, което на практика трябва да бъде приложено точно от 1 октомври? Надзорният съвет на НЗОК е приел методиката за неговото прилагане и я публикува за обществено обсъждане. Аргументите на другата страна, на НЗОК, какви са, да влезем в тях в конкретика. Аз ще ви разкажа това, което сме описали в писмото. Защото чухме общото да не се източват публични средства. Отново фраза, защото в България онкологичната терапия се заплаща на болниците, която болниците я закупуват от доставчиците на цени, които имат няколко компонента. Първият компонент е, тя не може да бъде по-висока от най-ниската цена, избрана измежду 10 страни в Европейския съюз. Повишена с до 3% от търговеца на едро, това е един компонент. В някои случаи, когато се провежда обществена поръчка, може да се постигне малко по-ниска, защото всички знаем, че не стига, че сме им взели най-ниската в цяла Европа цена, не можем да очакваме, че и доставчика ще, нали, на обществена поръчка ще даде супер ниска цена. Това ще бъде съвсем малко ниска. По-ниска от позволената в позитивния списък. Там нататък в отделни случаи, когато самата болница има договорни отношения с някой доставчик във връзка с доставка на скоро изтичащ срок на годност на лекарството или компенсации за обем, за по-голям обем. Еднократно някоя партида може да бъде платена много по-ниско. 2-3, ние сме го обяснили в писмото, пъти по-ниско, а понякога дори на нулева цена. Но в този случай, в този месец, за тази партида, този флакон, на никоя друга болница в страната цената не е нулева. Тя е нормалната по позитивния списък. Има ли хипотеза, която позиционира болниците и доставчиците в една... Тя е хем законна рамка, хем обаче се купуват по-скъпи лекарства. Не знам дали ме разбирате какво ви питам. Защото може би това е опасението тук. По-скъпи. Тоест, да може една болница да купи по-евтино даденото лекарство, дадения медикамент, обаче да го купи от доставчик, който има по закон право да го продава там с 3%, ли казахте, по-висока цена. Дали да, това е тук не е... Няма доставчик, който да си позволи да няма тази надценка, защото практически това му осигурява живота.
Това е склада. Складът няма как да функционира без тази минимална наценка. Аз пак ще повторя. Минималната цена измежду 10 европейски страни. Очакваме, че ще въведе механизъм, който ще слезе и под тази цена. Това ли си представяме? И всъщност за всички тези думи, които си говорим в момента, се дължат на това, че никой не изважда предварително данни, информация, статистика, с която без анонимно, без болници, имена на болници, без имена на доставчици, на каква стойност средно се търгуват през годината даден медикамент, каква е стойността му в позитивния списък, каква... И тогава ще видим какви отклонения има. Дали са толкова големи и дали се заслужава да поставим под риск цялата система. Защото това, което беше изнесено преди години, че някой получава супер ниска, 5 пъти по-ниска цена заплаща дадена болница в сравнение с друга, всъщност се оказа, че това са единични случаи за единични партиди медикаменти, за които обяснихме защо е така. И колегата беше прав. Ако искаме да намалим този риск, макар че той практически не е голям, ако ни извалят данните, ще трябва да вземем средна аритметична някаква стойност. А не стойността, която е била най-ниска за миналия месец, която ние ще научим днес. И като научим днес, вече сме купили лекарствата преди 2 месеца и ще научим, че преди 2 месеца сме ги купили за 2 пъти по-голяма цена, отколкото касата ще ни плати. Никой няма да закупи това лекарство и няма да го приложи, колкото и да обещава, защото икономически няма да му е възможно. И какви са двата варианта? А или фалира болничното заведение, защото здравната каса не му изплаща допълнително дадените пари за двойната цена. Не, не му изплаща реалната стойност, която му е закупил. Реалната стойност, да. Или какво? Болницата не купува медикаментите и не лекува пациентите. Това ли са двата варианта? При това, което ни предлагат, и тук е момента да отбележа. Не е виновна здравната каса. НЗОК няма никаква вина. Тя изпълнява закона, който гласуваха депутатите по предложение на вносителите. Сега, т.е. топката е в законотворците на 49-я парламент. Трябва да бъдем коректни. В 49-я парламент ли се гласува? Последно, това е... когато гласуваха бюджета на здравната каса преди месец и малко. Значи е този парламент. Този. И здравната каса няма други механизми, освен да изпълни закона. Т.е. сега трябва, за да се промени ситуацията, да се промени и закона. Да се преразгледа. Това е със сигурност. Трябва да се случи. Или какво да се... по време на това обществено обсъждане, това правило ново, което трябва да влезе в сила от 1 октомври, също да се преразгледа. Може ли Националната здравноосигурителна каса да премахне това правило, да дръпне назад, без да се променя закона? Опитам се да разбера как се решава проблема. Дали от депутатите отново или от НЗОК? На мен ме е изключително трудно и притеснено. Не бих искал да влизам в ролята на юрист, защото моите общи познания по право, от вашите общи някой познания да си позволи да наруши закон, е лошо. Тоест, по-скоро от друга страна, вашето разсъждение интерес, да се промени отново. Заплахата от спирането на терапията на онкоболни в следващите месеци, защото знаем, че парламентът ще бъде и в отпуска, да, ме кара да се надявам, че ще се вземе някакво нестандартно решение, което е дума, която използвам, за да кажа нещо друго. Много е важно да си отдаваме отговор на въпроса кой внесе, кой изработи това предложение, кой го внесе и кой го представи на депутатите за гласуване. Ма давайте отговорите, ако ги знаете. Аз не съм запозната в момента, точно в този момент. Ние ще си направим труда, давайте, защото това не е предложение на НЗОК. А на кого? Защото когато беше представен от НЗОК проекта за бюджет на здравната каса, вътре такова нещо нямаше. Това беше внесено след това в парламента. Нямам точно информация, но ще разбира. Не знаете от кого в момента, но ще потърсите отговор. Няма как да знам кой изработва в крайния вариант предложенията към преходни и заключителни разпоредби, но със сигурност хората, които са вносители, знаят. И аз се надявам да намерят този, който го е написал, защото това е безумие. Не може да имат да научавам цената за нещо, което ще купя с задна дата, при положение, че аз купувам 2-3 месеца по-рано лекарствата за болните. Така, датата е 28 септември. До 1 октомври има буквално броени дни. Какво ще се случи? Какви са полезните ходове? Изобщо някой говори ли с всички тези вас организации, които отправяте това отворено писмо? Някакви срещи планират ли се? 1 октомври мисля, е сега. Мисля, че има някаква нужда от среща в тази ситуация. По-скоро да се съсредоточат
надзорния съвет наистина да поговорят и с финансово министерство, и с депутатите от управляващото мнозинство. Трябва да се вземе някакво решение. Нещо трябва да направят. Било то в надзорния съвет с някаква отлагателна мярка до приемане на промени, но със сигурност не може да влезе това нещо от 1 октомври. Благодаря ви, доктор Маджаров, че бяхте тук и че алармирате за този проблем, който на мен лично ми изглежда никак малък от гледна точка на чисто юридическата каша, която може да се заформи, тъй като казвате всичко идва от закон. Този път не е виновна Националната здравноосигурителна каса. Между другото, ще се пошегувам с вас, че тази ваша реплика за НЗОК трябва направо да се запише някъде, защото обикновено имате си сблъсъци с НЗОК. Ако бяхме подписали някакъв текст с НЗОК, който водеше до това, щяхме да се в момента срамуваме заедно, колективно, но не сме виновни. Благодаря ви за това гостуване. Надявам се, то няма и време, за да следим кой знае колко в развитие нещата, защото пак казвам, 1 октомври е от други ден. Надявам се да има някакви действия. Сигурен съм, по че юристите темата ще измислят някакви. Заради изход. Хората, защото се касае, пак хората, казвам, да, за човешко здраве, и това е най-ужасяващото в случая. Надявам се да не се стига до тая крайна прогноза, в която онкоболни пациенти е възможно да останат без лечение. Надявам се да не стигаме до там. Реклама, уважаеми зрители, и продължаваме.